Добро утро, прекрасни хора! Все по-често, навлизайки истински в законите на Вселената, срещам и чувам хора, които ми казват, че всъщност живота към тях е несправедлив, че те са изключително добри хора, че безкрайно много са променили себе си и живота си, но така или иначе живота им се представя по един несправедлив начин, в резултат на което започват да се осъзнават като жертви. Жертви на всякакви външни обстоятелства, включително жертви на хората, с които живеят, жертви на стреса, жертви на държавата, в която се намират, жертви на своите работодатели, жертви на своите колеги. Въобще идеята за това да се чувстваме жертва е наистина много удобна, защото в този случай всичко онова, което намираме като вина, се намира извън нас. И всъщност тук изобщо не става въпрос за търсене на вина. Тук става въпрос за това да можем да си помогнем още малко по-качествено и наистина осъзнавайки как работят законите на Вселената, да можем истински да подобряваме живота си. Защото в момента, в който един човек се чувства жертва, всъщност всичко е извън неговите ръце и извън способността му да управлява живота си. Тая работа с жертвата е един много голям капан. Говорили сме в лайфче специално малко по-назад, така че можеш да потърсиш това лайфче, защото то е много ключово към това, което ще ти разкажа днес и към днешния лайф и към всичко, за което ще си говорим днес. И така. Във Вселената всичко е в абсолютен баланс. И този баланс е толкова силен, и този баланс е отвъд човешкото възприятие, т.е. всичко във Вселената е безкрайно справедливо. Представи си, има едни хора, които ти изглеждат, че всичко им е наред, има едни хора, които имат прекрасни семейства, прекрасни взаимоотношения с децата, с родителите, има едни хора, които сякаш греят, сякаш всичко им се случва с лекота, сякаш като отидат на работното място, всички ги харесват и всички обожават да общуват с тях. Има едни хора, които са здрави, пътуват, преминават през живота си с една особена лекота. И много често други хора, при които не е точно така, си казват: да, обаче живота към мен е несправедлив. Защо той получава всичко това, от което има нужда? Защо при него като че ли всичко се случва с абсолютна лекота, а ето при мен живота е толкова несправедлив? Представи си го последния начин. Това, което е вътре, това е и вън. Това, което е и вън, това е и вътре. Представи си, че вътре в теб има един съд и навън от теб в живота ти има абсолютно същия съд. Ето, взимаме два съда. Каквото поставиш в единия съд, каквото налееш в единия съд, точно това ще се случи и в другия съд. Или каквото имаш вътре в себе си, точно това ще се прояви в твоя живот. Абсолютно еквивалентно. Нека сега да приемем, че това е онази отрова, от която много искаш да избягаш. Нека си го кажем директно. Ако в живота ти, ако в съда на живота ти има отрова, която не харесваш, значи еквивалентната отрова се съдържа и вътре в теб. Или казано с други думи, ако вътре в теб тлеят онези нискочастотни вибрационни емоции и чувства, ако ти се гневиш, ако ти завиждаш, ако ти не харесваш, че на другия, да кажем, му е добре, ако ти си ревнив, ако ти си обидчив, ако ти таиш дълбока обида вътре в себе си, всичките тези чувства и емоции, цялата тази неприязън, разочарование, цялата нискочастотна палитра от вибрации, с които разполагаш, когато ти ги задържаш вътре в теб, ти всъщност наливаш от тях в твоя съд. Когато налееш такива емоции на разочарование,
ревност, гняв, обида, чувство на жертва, това ми е много любимото. Тогава автоматично същия еквивалент отрова в под някаква форма идва в твоя живот. Ето за това много често, това е нещо, което много ми се иска да ти помогна да осъзнаеш. Непрекъснато чувам хора, които ми казват: моя живот е пълен с отрова, моя живот е пълен с не много приятни хора, моя живот е пълен с не много приятни взаимоотношения. Обаче аз съм добър човек. Това го чувам много често. Аз безкрайно уважавам тези мисли, защото аз съм имала същите мисли. Обаче това, което искам да ти кажа, защото наистина много искам да ти помогна да осъзнаеш този абсолютен баланс и тази абсолютна справедливост във Вселената. След като го има в живота ти, след като се проявява под някаква форма на отрова в живота ти, значи то се съдържа и някъде вътре в теб. И там, където можеш да променяш, не е във външните обстоятелства, а в онова, което се случва вътре в теб. Бъди малко по-откровен със себе си. Това, че понякога изпитваш нискочастотни емоции, не те прави лош човек. Но признай пред себе си какви са онези чувства и емоции, които ти изпитваш. Каква е онази отрова, която задържаш в себе си, която таиш в себе си. При много хора това е обидата от нещо, което се е случило, от някой, който ги е наранил. Струва ли си да задържаш тази отрова? Още и още и още отровата на обидата, която напълва твоя вътрешен съд. Струва ли си да я държиш в теб, при положение, че тя ще започне да пълни и твоя живот в абсолютен баланс и еквивалент? Винаги е добре да се замислиш за това. Всяко нещо, което е вътре, се проектира в твоя живот. И всяко нещо, което имаш в живота си, никак не е отишло случайно там. То е отишло там, защото ти си го повикал със своите чувства, мисли, вярвания и вибрации. Много често хората умеят дори да самозалъгват себе си, да се самозаблуждават и постоянно си казват: аз съм толкова добър човек. Обаче какви неприятни неща ми се случват. Добрият човек, добротата в човека няма отношение с тези не много приятни емоции, които преживява много често. Завистта, неприязънта, разочарованието, гнева, омразата, завистта, всичко това са емоции, които ти създаваш вътре в себе си, с които ти наливаш твоя съд. И по този начин, респективно и абсолютно еквивалентно, ти наливаш съда на живота ти. Нека обаче да видим какво ще стане, ако започнеш все по-малко да проявяваш тези емоции. Започнеш да ги осъзнаваш, започваш да ги наблюдаваш, започваш да си даваш сметка, че да, ето аз тук наистина проявих тази емоция. Следващия път ще направя така, ще осъзная малко по-рано, ще се наблюдавам малко повече и следващия път ще си спестя една голяма част от нея. Какво се случва тогава? Вселената автоматично ще откликне на това и абсолютно еквивалентно ще намали отровата, която се съдържа в живота ти. Обаче, нека да вземем и още един пример. Защо трябва да си говорим само за нискочастотни вибрации? И защо да не отидем в високочастотния регистър? Защо да не вземем едни съвсем нови съдове, които да започнем да наливаме със съвсем различна вибрация? Никак не е трудно да замениш нискочастотната с високочастотна вибрация. Например, енергията на благодарността, за която напоследък много често си говорим. Ако просто в момента, защото знам, че въпросът, който възникна до момента, е добре де, но как да подменя тази негативна вибрация? Отговарям ти веднага, защото и мен винаги ме вълнува въпроса как? Как точно да го направим? Каква да бъде техниката? Какво да бъде действието, което да предприемем? Уловил си се, че си се напълнил с такива вибрации, енергия, чувства и емоции, които не са ти чак толкова приятни. Те пък от своя страна водят със себе си такива мисли, нискочастотни мисли. В момента, в който обаче се ловиш,
Ако просто осъзнаеш мястото, където се намираш и насочиш вниманието си към всички онези неща, дори те да са съвсем мъничко, които всъщност имаш в твоя живот и те са прекрасни. Абсолютно всеки човек има в живота си прекрасни неща. Не едно и две, а много, цяла палитра от прекрасни неща. Не съществува човек, който да има само нискочастотни вибрации в себе си. Не съществува. Винаги във всеки един от нас има по една цяла палитра. И онова, което е най-голямата ти сила, е факта, че можеш във всеки един момент да избираш, да избереш на къде да насочиш вниманието, емоцията и мислите си. Ако просто в този момент насочиш вниманието си с благодарност към всички онези прекрасни неща, които имаш в живота си, колкото и малко да са те. Ако изпълниш сърцевината си с благодарност, ако почувстваш, че и на твоята уличка има слънчице, макар и то съвсем лекичко да си пробива през облаците, ако изпиташ благодарност за това, че дишаш в момента, за това, че животът тече през теб със всеки един дъх, който идва в тялото ти, в точно този момент ти ще промениш онова, което наливаш в вътрешния си съд. Когато промениш онова, което наливаш във вътрешния си съд, Вселената откликва незабавно. Тя веднага ще промени нещата, които ще дойдат в живота ти. В момента, в който ти изпиташ чувство за благодарност, нещо в деня, през който минаваш, ще ти покаже, че си на прав път. Някой колега, от когото не очакваш, ще ти се усмихне. Човека, който срещнеш в автобуса, ще ти направи място. Човека, който минава на кръстовището, ще спре, за да ти направи път. Ще ти се усмихне някой пешеходец, който просто се разминаваш на улицата. Вселената в момента, в който започнеш да изпълваш вътрешния си съд с хубава, положителна, високочастотна вибрация, Вселената веднага ще ти даде знак, че си на прав път. Когато Вселената ти даде знак, когато някой ти направи път, когато някой ти се усмихне или просто ти помогне, дори когато не си очаквал, тогава ти отново ще изпиташ онова чувство на благодарност. И тогава ще добавиш още в твой вътрешен съд. И тогава Вселената ще ти даде друг знак. Ще направи така, че да изпиташ някакво чувство на удовлетворение. В теб ще се налее усещането за радост, усещането за възхита. Ще се отворят сетивата ти, ще започнеш да забелязваш хубавите неща, които имаш в живота си. Защото в живота на всеки един от нас, колкото и да е труден, има много прекрасни неща, които заслужават твоето възхищение, твоето внимание, твоята благодарност, твоят респект. Има толкова много хубави неща. И тогава започва една геометрична прогресия към високочастотната вибрация. Тогава започва една геометрична прогресия, която все повече и все повече ще ти помага да наливаш твоя вътрешен съд. Когато налееш твоя вътрешен съд, Вселената респективно ще ти откликне. Спомни си, само 14 секунди и половина са нужни да вземеш една хубава, приятна, прекрасна мисъл. Една прекрасна мисъл на благодарност. Една прекрасна мисъл за нещо хубаво, което има около теб в момента. Дори дъхът ти е достатъчен индикатор. Дори дъхът ти е достатъчно условие, за да можеш наистина да се чувстваш добре. И тогава, когато задържиш това усещане на благодарност, тази хубава мисъл, тази възхита, това чувство на доволство, това чувство на възхищение, това чувство на удовлетвореност, това вау, което можеш непрекъснато да усещаш към света. Когато го задържиш 14 секунди и половина, енергиите на законите на Вселената ще добавят още и още и още такива хубави мисли, чувства, енергии, вибрации и вярвания, които да започнат да наливат твоя съд. И тогава Вселената респективно ще ти откликне на всичко онова, от което имаш нужда точно в момента.
Ето така работи закона на Вселената. И за щастие, тези закони не се подчиняват на човешката логика. Защото ако се подчиняваха на човешката логика, ние всякога щяхме да ги обявяваме за несправедливи. Обаче те са справедливи. И потърси по обратния път. И бъди много искрен със себе си. Само така истински ще си помогнеш. След като го има в живота ти и след като той е там, но на тебе не ти харесва, значи е време да потърсиш искрено, някъде вътре в себе си. В момента, в който наистина започнеш да ставаш по-добър човек, в момента, в който наистина започнеш да се радваш на успехите на другите, ама истински да се радваш, да си благодарен за това, че твой работодател, например, ти помага да преминаваш през живота си. Когато си благодарен за това, че имаш прекрасни колеги, които ти помагат и ти подават ръка в един прекрасен момент. Когато започнеш искрено да се възхищаваш на хората, които имат това, което нямаш ти. Когато пропускаш обидата, по-леко да минава през теб и си даваш сметка, че не желаеш да изпиваш чашата с отрова. Вече знаеш защо. Когато все по-малко се подаваш на онези условия, които те карат да се чувстваш жертва, защото няма жертва, никой не е виновен за нищо, което се случва в твоя живот. Всичко, което се случва в твоя живот, ти си неговият източник. И всичко това ти го казвам не за да започнеш да ограничаваш себе си емоционално, не за да започнеш да линчуваш себе си, да се наказваш, да се мразиш за тези нискочастотни вибрации, които понякога всеки един от нас преживява. Не заради това, а всеки път, когато понечеш да се оплакваш, всеки път, когато понечеш да се почувстваш жертва на каквито и да обстоятелства, да погледнеш крайния резултат, да погледнеш онова, което имаш в живота си и да си кажеш: окей, имам още много работа за вършене. И това е прекрасно, да протриеш ръце, да осъзнаеш, че тази работа за щастие се случва във вътрешен план, да осъзнаеш, че да, понеже тя се случва във вътрешен план, всъщност всичко е в твоите ръце. И тогава мъничко по мъничко, с много търпение, с много внимание към самия теб, с много разбиране към самия теб, да започнеш да променяш твоята вътрешна същност. Защото когато започнеш да променяш твоята вътрешна същност, онова, което ще се случи в живота ти, ще те изуми. Това се случи и в моя живот. Аз бях крайно неудовлетворена онова, което се случва в живота си. И бях мастър на това как да определям други хора и други събития и други неща извън мен, като отговорни за онова, което се случва в живота ми и за бедите, които идват в него. Не беше лесно да поема отговорността за живота си. Не беше лесно, не беше лесен този процес. Но повярвай ми, с освобождението, което чувстваш тогава, усещането, че всичко е в твоите ръце, усещането, че да, аз може би не се справям в момента идеално, но да, с всеки следващ ден правя нещата мъничко по-добре, мъничко по-меко, мъничко повече градирам, мъничко повече градирам и забелязвам, започвам да отбелязвам, че онова, което се проявява в живота ми, започва да става все по-светло, все по-прекрасно, с малки стъпчици. Ето това е, което исках да ти кажа днес. Много вярвам, че това лайфче ще те срещне в точния момент. Много вярвам, че ще си дадеш сметка какво е онова, което имаш в живота ти към този момент. Защото то е същото, което съдържаш в твоя вътрешен съд. И ако искаш да промениш онова, което се случва във вътрешен план, е важно да потърсиш малки стъпчици към самия теб, малки стъпчици да заобичаш себе си, малки стъпчици да бъдеш благодарен за това, което имаш, колкото и малко да е то. И то наистина ще се превърне в твой нов начин на живот, на мислене, на усещане към света, на усещане към всички прекрасни неща, които имаш около теб. Никога не забравяй двата съда, които се съдържат вътре в теб.
двата съда. Единия, който е вътре в теб, и единия, който е съда на живота ти. Те са в абсолютен еквивалент. Макар и аз тук да не съм го направил съвършено идеално, но мисля, че много добре успя да уловиш онова, което искам да ти кажа днес. Сега ти предлагам да вземеш една ето такава светла, позитивна, положителна, оптимистична, слънчева, прекрасна, ведра, вдъхновяваща, дъгична, истински очарователна мисъл. Още сега помисли си за нещо, което те кара да се усмихваш, дори само при мисълта за него. И я задръж за малко. Не я пускай просто да дойде и да изчезне. Не я пускай просто да премине и да си отиде или да избяга. Задръж я само мъничко, само 14 секунди и половина. И ще видиш как тя ще доведе нова прекрасна мисъл, след което към тях ще дойде нова прекрасна мисъл и съвсем скоро, още след мъничко, ще получиш нещо мъничко като знак, който ще ти покаже, че си на правилния път и който ще ти покаже, че днес те очаква един възхитителен, магичен и много дъгичен ден. Точно такъв ти пожелавам да бъде днешния ден. И не мога да не ти напомня, че когато човек все повече започне да се вглежда в себе си и да осъзнава законите на Вселената, живота се случва истински прекрасен. Вълшебен ден, до скоро!